Лалка. Кой? Лалка. Лалка. Тодорова Трифонова Георгиева. Как? Трифонова, извинявай. Извинявай, обърка се. Да нямате някой се дали фамилия? Не, нямам. Татко. Татко. Кажи. Пиш. Лалка. Татко. Престани, бе! Добре. Престани! Тези дни трябва да Лалка, се грижи. какво казва Лалка? Георгиева пише следното. Татко, това. Тези дни. Да, 6-8 ли е това? Ами то не е през цялото време, сменя се. Да, бе, Елифер, защото аз се опитам да го хвана и не мога. А това е интересно. Ако искаш да го фанеш... То се хлъзга. Добре, според мен, на мен ми хареса. Какъв размер е Диди Стоянова от Добрич? Здравейте, искам да попитам Слави, дали се припознава в песента за това? Може би в живот предише, много лош съм бил. Припознаваш ли се в тази песен? Не, защото аз... Се препознавам в господин директоре.